Окей. Ето го плана за тази вечер. Супер. Не, историята е уникална. Нямам търпение, отидем и да проверим. Представяш ли си, ако всичко това е истина? Но така като гледам, Жоро не е много на вид. Май. Съкровище? Какво има? Какво може да има, бати? Глупости. Нищо ново. Стига да е премилкото приключение. Я да кажи, че това не е най-яката история, която си чувал. Ти разказа ли му историята? Казах му, че ти има да видим призрак. Ти нищо не си му казала. Говориме за призрак, герой от войната, от Втората световна война. Това е една уникална любовна история. Човекът се жени и обича жена си толкова много, че остава да чака дори след смъртта си. Казва се Горан. Разказва, че призрака му никога не е излизал от къщата. Що? От страх да не се размине с нея. Нали се сещаш? Тя да отиде там, а да го няма. Да. Би било жалко. Двамата се срещат там за първи път. Влюбват се и тя остава да живее при него. Пълни глупости. Много си зле! Добре, що не помислите малко? Мислим! Какво мислите тая англичанка да не би още да е жива? А? И тя отдавна е сгънала байрака и си отишъл при любимия Горан. Много си зле. Честно. Никаква фантазия няма, Жоро. Нула. То вашата фантазия е проблема, наистина. И скоро май ще ви спираме тревицата. Призраци, брат. Глупости. Това ли е мястото? Накарва го на призрачен вид. Мяра да влизаме, какво? Чакай! Давайте ми се, да. Идва баба ви. И не ми е ясно защо шепнете след като трябва да го извикаме. Ехо! Много си зле! Наистина! Абе, с тия сте се карали. Аз викам да завъртим една от хубавите. Кожур не е остава в колата. Уникална е! Тук обаче е уникална. Гледай какво става. Акустика, пространство, 2 етажа. Тук е идеално за купон. И гледай колко е запазен. Всичко си е тук. Сякаш е непокътнато. Пуши ли се обясняваш? Дай. Ай малко по-спокойно. Идеално за купон. Хубаво, нали? Много. Жоро? Жоро, това не бях аз. Жоро? Призрак. Аз тия глупости, бе. Аз искам да имам призраци, ама няма. Имам.
Ева си майката. Брат, извиняй, че нахутахме така, ама... Трябва се прилично, де. Здравейте, аз съм Вики, това е Нели, това е приятелят ми Жоро. Вие сте Горан, нали? Да, аз съм Горан. А вие сте най-смелите млади хора, които съм срещал през живота си, а и след него. Затова за мен е чест да ви приема като мои гости тази нощ. Мерси, приятелю. Горане. И къщата ти е номер 1, наистина. Тази нощ моят дом е и ваш. Мерси. Мерси! Разбрахте ли, бе? Ще живеем и след като умрем. Да. Това ако не е повод за разбиване, не знам. На кой звъниш? Ачката. Ачка! Ачи, къде си, бе, брат ми? Позиция си след, моля те! Мерси! Абе! Знаеш, че тук има призрак. С Вики и с Жоро го видяхме. Даже разговаряхме с него. То какво излезе, ти ги канеш на учтива, те... Беше един такъв блед и едър, но не беше много страшен. То пък не се издържа. Не, няма да е. Това всъщност е неговото парти, защото това е неговата къща. Той ни покани. Ти да не дойдеш точно сега. Тая нощ тук не се седи. Яко, а? Нели, брат? Остави ме на мира. И... Страхиле. Въобще не е лесно, братчето ми. Кучето е женско. Каква е разликата, бе? Ачо! Какво ставаш от ролата, бе, брат? Всички го чакаме. Е ли тука, бе? На мен ми каза, че идва насам. Не, преди малко се обади и каза, че се е изгубил. Как се загуби, бе? Ей! Ако това е телефон, няма ли да ти трябва кабел? Боже, махнете го той от тука, бе! Ало! Ало! Къде си, бе, отрова? А? Супер буклук си, брат! Айде! Идва! Като казват изгонен от собствената си къща, ей това значи. Но пък е красиво да му се не види. Бях забравил колко е красиво.
You're gone. Само дето теб те няма, Бети. А без теб... Света бих обърнал, за да те намеря. Его най без това съм излязъл. Тръгвам. Само ми кажи къде си. Само това ми кажи.